Добро утро, маняци! Теглото ми за днес е 70.2. Направих си кафе. Изтеглих се. Така минава всеки ден от деня. Време е да отидем до залата, да свършим малко работа и след около час ще се видим в хранене номер 1. И ето дойде време за хранене номер 1. Това са нужните продукти: кисело мляко, ябълка, канела, малко степче и извара. След малко ще ви покажа в готов вид какво се получи. И ето го хранене номер 1. Той се състои от 150 грама извара, 150 грама кисело мляко и ябълката е 130 грама. Това всичкото е 280 калории, 35 грама протеин и 30 грама въглехидрат и 8 грама мазнини. Видяхте, че използвам степче. Някои доста ще кажат, съдържа аспартам, подсладители, супер вредно, вредно за здравето, как можеш да го използваш и такива работи. Не ми се слуша просто такива глупости. Просто си подслаждам яденето така и не ме възпрепятства толкова много. И като цяло това е, затова го използвам, за нищо друго. Аз дори не използвам цяло стипче, а ползвам примерно една чайна лъжица. Даже е много. И това е. Аз започвам ядене номер 1. Ще се видим в хранене номер 2. Дойде време и за хранене номер 2. То се състои от 25 грама извара, 125 свински котлет на кайма, 160 грама краставица и 180 грама домат. Това ми е пред тренировъчното хранене и 2 кайси. И след 1 час отиваме да тренираме. Се разбираме в залата. И дойде хранене за номер 3. То е доста голямо по обем, поради факта, че след тренировка се отваря анаболния прозорец, чрез който усвояваме по-бързо веществата. И така, тук имаме 200 грама домат с 250 грама краставица, също така има добавени 20 грама зехтин. Тук имаме 5 цели яйца, една тортила и за десерт 75 грама овесени ядки, 220 грама кисело мляко 3,6% и 150 грама ябълка. Целя това ядене, което е доста голямо, да има доста голям брой фибри. Както знаете, че фибрите забавят усвояването и т.е. се чувстваме сити за по-дълго време. Това ми е целта, понеже в момента свалям и съм на дефицит повече от 4 месеца и
гледам по-малко калорични храни с повече фибри, за да мога да съм сит през цялото време. Това е. Ще се видим на хранене номер 4. И това е хранене номер 4. Така завършва моят full day of eating. Накратко, тук има 140 грама царевица, 20 грама зехтин, 15 грама зехтин, 220 грама домат, 75 грама извара. Това тук е свински котлет, свинско филе, 100 грама сурово, готово е 70 грама. По принцип месото си го въвеждам в MyFitnessPal в сурово състояние, смятам го така, защото не губя цялата му стойност. Това са 500 грама варени картофи с 100 грама суров котлет. Ако видеото ви е харесало, моля абонирайте се за канала ми, харесайте Facebook страницата ми и последвайте ми в Instagram.